И здравейте хората, с вами за поставтък добре назрак поставтък и тук сега играем на PewDiePod.com. Едно смешно приложение. Почвам просто. Ай, фъка. Български, так, ето. Да. Ай, стига, бе. Добре, какво като на английски? Български? Какво? Ма, какво става, бро? И окей, български, ама... Говори на български. What the fuck is fucking, bro? Искам твоите милиони. Искам че милионите. И кой дъжда женя, сестра? О, за тапка. Къде трябва? Не, да, там съм. Да, там съм, нещо да ти пречи. Затапихте, нали? Да, това няма бавно положение. И го правиш тапак. Ще набия, това ще направя. За жалост не. Какво за нея? Говори ми на български, мой човече. Не. Не. Ти баща ли си ми? PewDiePie. Добре, това го знам мене, да. Просто ще да питам, да видя дали ще кажа. What the fuck? Аз съм майка ти. Нали? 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 Ко?
Да, този клип ще е много кратък, само да кажа. What the fuck, човек? Просто това PewDiePie. Пак са някакви ботове. Бот. Да. И това е клипа. Искам само да ви покажа, ако искате. Да, това е много альтернатива, брат. Аз не се започна да снимам даже на това. Това е кликарът на клипа, ако ви харесал. Да, снимам с бандикама, защото това няма да е повече даже от 4 минути. Ще да ви кажа, ай, 2 минути, но скажа, че стане 5, даже вече и 6. Скоро, ако ви е харесал странния клип, макар че на мен ми харесва, дайте един лайк или едно пръще нагоре, не надолу. И ако знаете 3 пъти лайк бутона, гръмвате го, абонирайте се 3 пъти, гръмвате и абонирането. Това е. Айде!